Скъпи приятели и съмишленици, наближава последния час за днес, който ще прекараме заедно. MAQS, ленти за пчели срещу Вароатоза, информация за продукта и безопасна употреба. За да можем да чуем малко повече и по-подробна информация за тази поредна иновация в борбата срещу сериозното заболяване, при нас е тази млада и чаровна дама, която така, не знам дали знаете, но е професор. Професор Улрике Лемп от Германия. Моля да я аплодираме, защото тя е първата ни дама лектор днес. Улрике Лемп е при нас благодарение на Възраждане Касис ООД в Ловеч. Те са преценили, че могат да я поканят днес. И като организатор и самишленик и като преводач, този Левен Балканджия до мен, Владимир Кръстев. Влада, заповядайте. Thank you for the kind introduction. It's a pleasure to be here. Благодаря за приятното представяне и за мен е чест, че съм тук сред вас. Just one tiny correction. I'm not a professor. I'm only a doctor. Само една корекция искам да направя. Аз съм доктор, не съм професор. Значи ще стане. So this is what I would like to talk about today. This is my agenda for this presentation. Това е съдържанието, което ще разгледаме днес в днешната лекция. First, I would like to talk about why varroa mites are such a threat to the western honeybee. Първо ще обсъдим защо вароатозните кърлежи са толкова опасни за медоносните пчели. Then I would like to explain what MAQS is, or MAQS, and how it works. След това ще направим едно разяснение какво представлява продукта MAQS и как работи. Then I would like to give you some advice on how to properly use MAQS and what to consider before you apply MAQS. След това ще получите практически съвети как да използвате продукта в вашата практика. I will answer some common questions that we often receive from beekeepers all over Europe. След това ще отговоря на някои от най-често задаваните въпроси от вашите колеги от цяла Европа. And I will shortly tell you a little bit about our company and also how you can acquire MAQS here in Bulgaria. И след това ще направим едно кратко представяне на фирмата и как работи в Европа. Okay, so the first thing to consider about varrosis or the varroa mite is that it reproduces under the brood cap in the bee brood cell. Първото нещо, което ще разгледаме е как протича заразяването с вароатозните кърлежи и как протича тяхното развитие вътре в килийките под запечатката на пилото. That's why we from NOD think that varrosis should really be treated as a brood disease. Ето за това от фирмата разглеждаме вароатозата като заболяване, което трябва да се третира под запечатаното пило. And what is so dangerous about varroa is that it transmits a lot of viruses to the bees, like for example the deformed wing virus. Едно от най-важните проблеми при вароатозата е, че тя се явява вектор при предаването на някои от вирусите. Един от най-важните такива вируси, предавани чрез нея, е деформиращия крилата вирус. These viruses can significantly weaken the colony
and if left untreated, the colonies can die after 2 years. Ако не се обърне сериозно внимание на лечението на вароатоза и конкретно на този вирус, може да в последствие да доведе до сериозни загуби на пчелни семейства. And here we can see how quickly varroa mites can actually reproduce in the hive. На тази схема е отбелязано колко бързо протича размножаването на вароатозните кърлежи. The population of mites under the brood cap can actually double every 22 days, and one mite becomes 15 mites in 4 months. Тук се вижда как от един женски кърлеж в продължение на 22 дена може от един кърлеж да се увеличат до 15 броя. So we have a parasite here with an extraordinary reproduction rate. Имаме паразит с изключително висока степен на репродуктивност. Which makes it even more important to treat against varrosis regularly. Което определя високата нужда от адекватно лечение на това заболяване. This map here shows the distribution of varroa around the world. Тази схема показва разпространението на вароатозата по целия свят. We can see that varroa is very widespread on almost every continent. Вижда се, че вароатозата е широко разпространена на почти всички континенти. And this map is not completely up to date because varroa has also been found in Africa. Но в момента тази карта не е напълно завършена, тъй като последните данни са, че и в Африка има данни за наличието на този паразит. In fact, Australia is now the only continent where there are no varroa mites. В момента само Австралия е единствения континент, на който не се среща това заболяване. But even though they do not have the varroa mite yet, they have already registered MAQS as a prevention if someday the varroa mite should arrive in Australia. Въпреки че няма наличието на това заболяване в Австралия, препарата MAQS е регистриран там, което с цел, ако се появи заболяването, да бъде превентивно и бързо решен въпрос с него. Okay, so here we can see how MAQS looks like. This is a photo of the actual product. Тук виждаме снимка на продукта, как изглежда в същност. We can see the gel in the center. В центъра е разположен самия продукт под формата на гел. And the thin Ecoflex paper on the outside. И от външната страна е обвит с тънка хартиена такава обвивка. This paper should not be removed during the treatment. It's not part of the packaging. По време на третирането тази обвивка в никакъв случай не трябва да бъде премахвана. Тя е нужна за правилното освобождаване на продукта. It helps to slow down the release of the formic acid vapors. Да, тя спомага за по-бавното му освобождаване и по-дълго действие. Here we can see the components of the strips again. Това са компонентите на продукта, схематично представени. So we have a plastic packaging with 2 strips inside. Така, значи отвън има такава найлонова обвивка, в която има поставени 2 ленти. And 2 strips are also 1 dosage for 1 honeybee colony. Едно такова пакетче с 2 ленти е за третиране на едно пчелно семейство. And here we can see the paper wrap again, which should not be removed, and the gel matrix in the middle. Там виждате, това е матрицата от гел, която е с активното вещество, и отвънка хартиената обвивка, която в никакъв случай не трябва да бъде премахвана. MAQS is a 7-day varroa treatment. So you put it on the hive, you put the strips on the hive and leave them there for at least 7 days. Продукта е с действие от 7 дни.
Поставяте го и там престоява 7 дена. Formic acid is the active ingredient of MAQS. Основната съставка на препарата е мравчината киселина. And most of the formic acid vapors are released in the first 3 to 4 days. По-голямата част от препарата се изпарява в рамките на първите 3-4 дни от приложението. But in the last couple of days of the 7-day treatment, there is still an elevated level of formic acid in the hive air. Въпреки че основната част се изпарява в първите 3-4 дни, това не означава, че останалите дни продукта не работи. Там вече просто нивата са по-константни, няма пик на освобождаването на продукта. Okay, so how does formic acid work as an active ingredient? Сега ще бъде обяснен накратко механизма на действие на мравчината киселина. What it does is it disrupts the respiratory chain in the mitochondria of the cells. Основното й действие е, че то е на клетъчно ниво и засяга митохондрите, като по този начин нарушава дихателната верига на самите акари, на кърлежите. So specifically, it inhibits the production of cytochrome C. На вече на като по-специфично ниво е, че възпрепятства образуването на цитохром. And this is one step in the respiratory cycle of each cell, not only in varroa mites but also in other living creatures. Като по този начин нарушава метаболизма, енергийния и не само на вароатозата, но и на... Това е механизъм при всички организми. This graphic shows the big advantage of the treatment with formic acid. Тази схема показва какво е предимството при използването на мравчина киселина. Which is that the formic acid molecules are so small they can penetrate the brood cap of the bee brood cells. Молекулите на мравчината киселина са толкова малки, че успяват да проникнат през капачетата на килийките, по време когато са затворени. And this is why formic acid also kills the varroa mites in the brood cells. И това е причината, поради която мравчината киселина убива кърлежите, които са вътре в килийките. We recommend to place the MAQS strips directly on the brood area, on the brood chamber. Препоръчително е поставянето на продукта директно върху пилото в кошера. Because this leads to the highest efficacy. Като това повишава ефикасността от приложението. Now I would like to give you some advice for using MAQS. Сега ще разгледаме някои практически съвети при употребата на продукта. One thing that is important is to store it below 25 degrees. Едно от основните неща, които трябва да се спазват, е да се съхранява продукта при температура под 25 градуса. You should not store it in direct sunlight. Не е препоръчително съхранението при директна слънчева светлина. Like I said before, you should apply the MAQS strips on the top bars of the lower brood chamber, like here. Препоръчително е приложението да става върху рамките на кошера в най-долния корпус. And you should only apply MAQS in temperatures between 10 degrees and 29.5 degrees Celsius, and the optimal temperature is between 15 and 25 degrees. Препоръчително използването на продукта при температури, не е препоръчително използването на продукта при температури под 10 градуса и над 29 градуса и половина, като оптимума за използване на продукта е в рамките на 15 до 25 градуса при дневни температури. What happens if we use it below 10 or 29 degrees? If you would use it below 10 degrees, the efficacy would decrease significantly. Ако се използва под 10 градуса, ефикасността намалява.
Because the vapor pressure gets lower, the vapor pressure of formic acid is decreased under lower temperatures. Защото налягането при изпаряването на продукта намалява. So not enough formic acid is released for a high enough dosage to kill the mites. И по този начин не се освобождава нужното количество, намалява концентрацията на изпареното количество от киселината в кошера. And if it's too warm, the opposite happens. Ако е топло, става точно обратното. And a lot of formic acid is released, and this can be dangerous for the bees. Прекалено голямо количество мравчина киселина се отделя и това може да бъде опасно за пчелите. The ventilation of the hive is depending. Oh yes, I will come back to that in a couple of slides. I will talk about that. Okay. So we recommend to treat all colonies in an apiary at the same time. Препоръчително е третирането на всички пчелни семейства да става едновременно. And we also recommend not to use MAQS as a last attempt to save a very sick colony. Също много е важно да не се използва продукта като така спасителен вариант на третиране. Because if you have many weak bees and bees with deformed wings, which don't have a lot of food reserves in the hive, formic acid can actually kill these bees. So защото ако имаме много болни пчели, такива с деформирани крила, т.е. те имат понижени жизнени функции, има голяма вероятност те да умрат след приложението на препарата. And we also recommend to use MAQS only on fully grown colonies with at least 10,000 bees. Препоръчително е употребата на препарата при вече изградени семейства, да не се използва в нуклеуси и да не се използва при кошери с по-малко от 10 000 пчели. Now I want to talk about the ventilation of the hive. Сега ще поговорим малко за вентилацията в кошерите. It is very important to leave the entrance fully opened during treatment. Много е важно по време на третирането отвора на кошера да бъде максимално отворен. And the entrance should be at least 1.3 centimeters. Като отвора трябва да бъде отворен минимум 1,3 см височина. If you have a smaller entrance, you can actually create an artificial entrance, an extra entrance. If the entrance is smaller than 1.3 centimeters, you can create an extra entrance. Ако отворите са по-малки от 1,3 см, е нужно да бъдат допълнително разширени отворите. To increase the ventilation in the hive. За да може да се повиши вентилацията вътре в кошера. And you should definitely wear gloves, nitrile gloves or other rubber gloves to protect your hands if you apply the strips. Когато прилагате продукта, задължително е да използвате лични предпазни средства и по-специално ръкавици. Дали ще бъдат нитрилни или латексни, това няма никакво значение, но е задължително да ги използвате. Do not wear leather gloves because formic acid attacks leather. Не е препоръчително употребата на кожени ръкавици, тъй като е възможно да попие в тях и да ги разруши. Okay, we have a question. How we produce when we have a net bottom? A screen bottom? Yes. I will come to that in a second. Малко ще говоря. Okay. What is also important to keep in mind is that you should open the packaging right before you want to use the strips. Друго много важно нещо е опаковките да бъдат отваряни непосредствено преди прилагане вътре в кошерите. And like I said before, it's very important to not remove the EcoFlex paper. И още един път да повторим, че е много важно да не се премахва тази хартияна увивка, която е върху самата матрица с продукта. MAQS can be applied on 1 or 2 brood chamber
standard magazine hives like Langstroth, Dadant, British National or equivalent. Продукта спокойно може да бъде прилаган при едно или двукорпусни стандартни кошери, като Dadant, Langstrom, British National и друг подобен тип. Yeah, and a single dosage for one colony is 2 strips, like shown here. It's important that they cover all the frames of the colony. Дозата за едно пчелно семейство е 2 ленти, като е важно, че лентите трябва да покриват абсолютно всички рамки по показания начин. We recommend not to feed the bees during the 7-day treatment. Препоръчително е пчелите да не бъдат хранени по време на 7-дневния период на третиране. And the reason is that many feeding devices are inside the hive or on top of the hive, and they can prevent the circulation, the air circulation in the hive during the treatment. Тъй като е възможно, ако има наличие на храна, това нещо да попречи на свободната циркулация на активната съставка вътре в кошера. And we also recommend not to disturb the bees during the 7-day treatment. Също друго много важно нещо е по време на 7-дневния период на третиране да не бъдат местени или обезпокоявани по какъвто и да е начин пчелните семейства. Okay. One thing that is sometimes observed in the first 24 hours of the treatment, not only with MAQS but also with other formic acid treatments, is the bearding at the entrance of the hive. Явление, което рядко, но все пак се наблюдава, е образуването на така наречената брада на входа на кошера. Това става в рамките на първите 24 часа след приложението на продукта и е характерно за всички продукти, които използват като активна съставка мравчената киселина. But this is no reason to be concerned or worried because this is usually only happening in the first 24 hours. Но това не е проблем, който трябва да ви безпокои, тъй като това е явление, което се случва в първите 24 часа от приложението на продукта. And just as an example of our research in Europe, I would like to show you some efficacy results from France. Сега ще представим едни данни, които са изведени от изследвания, направени във Франция, от тяхната асоциация на пчеларите. This is a study that was conducted in 2014 in different parts of France all over the country. Самото изследване е направено през 2014 година в различни области на Франция. 92 colonies were tested, most of them Dadant. Направени са изследвания върху 92 пчелни семейства, като основен тип на кошерите е бил Dadant блат. And the mean total mite count per colony was 1431 mites. Като средния брой на кърлежите в пчелно семейство преди третирането е бил 1431. And this was a summer treatment which took place between July and August or early September 2014. Това е било при лятно третиране между юли и август месец. The mean efficacy that was calculated for MAQS afterwards was 93%. Средната ефикасност след приложението на MAQS препарата е била 93%. 59% of the colonies had an efficacy of more than 95%. При 59% от пчелните семейства ефикасността е била над 95%. And 78% of the colonies even had an efficacy of more than 90%. А при 78% от изследваните пчелни семейства ефикасността е била над 90%. And here we can see the efficacy of MAQS in percent on the y-axis. Тук е представена ефикасността в проценти, като от лявата страна виждате ефикасността в проценти, а отдолу са дните от третирането.
This is day 0, so one day before the treatment. Това е нулевия ден, който е един ден преди началото на третирането. And this is day 1 when the MAQS strips were applied on the hive. Там е първия ден, от който са били приложени лентите. And we can see that the efficacy steadily increases until 3 weeks after the strips were applied. Наблюдава се стабилно покачване на процента ефективност. And what this tells us is that the MAQS kill the mites under the brood cap, because only after 21 days all the dead mites in the capped brood cells were actually falling out of the opened bee brood cells. Графиката показва, че ефикасността е много висока, тъй като дори след тези 7 дни след приложението препарата работи, което идва от това, че след излюпването на пчелите изпадат мъртвите кърлежи от килийките. So this is why we recommend, if you want to check the efficacy of a treatment with MAQS, to wait until 21 days after the treatment. За това е препоръчително при изследване на ефективността да се изчака 21 дни. Because only then all the dead mites from the brood cells will have fallen out. Защото тогава абсолютно всички умрели кърлежи ще изпаднат на дъното и ще могат да бъдат видими и може да се изчисли ефикасността от продукта. Oh. I have a different slide. Oh, okay. Yeah, okay, I will skip to this one. So I had a different slide, but it doesn't matter. So this is our team in Canada. It is a Canadian product produced in Canada. The production is in Canada and also the warehouse. It's a relatively small company, as you can see. The laboratory analytics is also done in Canada, and then again when MAQS is entering Europe. So the UK is our entrance country, and това е екипа, който е разположен в Канада. Там се помещава производството, складовата база, аналитична лаборатория, търговския отдел на компанията. Yes, and the business team is also in Canada. Yes, okay. And we're an even smaller team here in Europe. Това е екипа, който е в Европа. So far only 3 ladies. Само 3 дами. This is my boss, Renate Wapenhensch. Това е изпълнителният директор на фирмата в Европа. Myself, I am a biologist and I am responsible for technical questions about the product. Тя е технически сътрудник и отговаря за здравето при пчелите. And lastly, my colleague Christina, she's our business manager. И последната колежка, тя отговаря за търговския отдел на фирмата. And you can obtain MAQS here in Bulgaria at you have to say it, I cannot pronounce it. За България продуктът е представен от фирма Възраждане Касис в град Ловеч. Okay, yes. So that's it from my side. But you were asking about the meshed floors, about the screen floors. Yes. Също говоря на вашия въпрос. So basically what we recommend is to keep them closed. Препоръчително е те да бъдат затворени. Само входа да е отворен. Because the formic acid is heavier than air. Защото мравчената киселина е по-тежка от въздуха. And then it will sink out at the bottom and you will lose some efficacy. И ако бъде отворено, ще изтече буквално през отвора и ще се намали ефикасността от продукта. Разбира се. Искам да попитам във връзка с този мащабен опит в Франция. Каква температура е бил проведен опита първо и наблюдавани ли са проблеми с изнасянето на майката и влизането на семейството в кошера? Do you know what was the temperature in France where the tests are made?
And is there any problems about the laying effects of queens or something? Well, the temperature in France was very variable because the treatments were not all done in the same location and on the same day. Значи температурата е била различна, тъй като не е правена на едно и също място, а на различни места и по различно време. The average temperature? I don't think they took an average of the. Не мисля, че е правилно изследване. Because it was different apiaries and they just tried to have the correct temperature range for each location, but I'm sorry, I don't have the. Старали са се да покрият този оптимум температурата, който представих. Okay. But yes, if the temperature is too warm, then there can also be problems with the queens, which is why we strongly advise to use the product not above 29 degrees. Ако температурата е по-висока от 29,5 градуса, да, има наблюдавани проблеми с майките, с пчелите майки. And like I said, from personal experience, I would even say the optimal range is until 20-25 degrees, if you want to be absolutely sure. За да сте сигурни, че ще имате 100%, не 100%, ще имате висока ефективност, температурните граници, при които трябва да се прилага продукта, трябва да бъдат между 20 и 25 градуса. Okay. Има ли щанд тук? Има ли щанд? Предлага ли се на изложението? Да, има го. Да, щанда е на Възраждане Касис на втория етаж. Там ще получите информация. Работа с препарата и мрежещо дъно. И дълбоко дъно. Тя отговори на този въпрос. Значи препоръчително е да не се употребява мрежещо дъно по време на... трябва да бъде затворено, за да не изтича продукта през отвора. How many times we have to treat it, the hives? We recommend to treat twice a year. Препоръчително е двукратно третиране. So it depends a little on the treatment culture. In some countries, beekeepers treat in early spring and then again in late summer or autumn. Всичко зависи от страната. Значи някои третират късно на пролет и ранна пролет и късно лято. In Germany, it's common not to treat in the spring at all. В Германия е прието да не се третира пчелите през ранна пролет. In Germany, beekeepers treat in late summer, at the end of July, beginning of August, and then again 1 month later. В Германия пчеларите третират късно лято, в края на юли, началото на август и един месец след това. But my colleagues in Canada, they treat in springtime and then again in late summer. Но колегите в Канада третират на пролет и на есен. And then, if it's necessary, if you have a year with a lot of varroa, sometimes beekeepers also have to treat with oxalic acid in the winter, in the broodless period. При положение, че годината е много така натоварена с вароатозните кърлежи, някои от пчеларите практикуват и третиране с оксалова киселина. But MAQS should only be used if there is brood in the hive, not in the broodless period. Sorry? MAQS should only be used when there is brood in the hive, not in the broodless period in the winter. Okay. Препоръчително е, даже задължително е препарата да бъде използван по време, когато има изградено пило, не когато няма изградено пило. Да, трябва да бъде запечатано. Да. Извинявайте малко. Искам да попитам, когато се комбинира с оксалова киселина, кога пролетта примерно с теплото, а оксаловата са есента и обратно? What is the scheme of how can you use MAQS with oxalic acid? With oxalic? Yes. What is the scheme? What's the treatment scheme? Yes. Well, from my experience, I can only talk about Germany because I'm from Germany and I know how beekeepers treat there. So what they do is they treat with MAQS 2 strips at the end of July, beginning of August.
Значи тя може да говори конкретно за пчеларите в Германия. Първо третират с MAQS в края на юли, началото на август. And then 1 month later, they monitor the mite level in their hives. Един месец след това те правят обследване каква е ефикасността. And usually, unfortunately, in the last couple of years, you have to treat twice in the autumn, in the summer, because there is such a high varroa load, and beekeepers in Germany, they don't treat in spring. No. When they have to use oxalic acid? Oxalic in December. Okay. Значи оксаловата киселина използват през декември. 3 weeks, usually 3 weeks after the first frost. Значи 3 седмици след първата слана. Това е горе-долу. It could also be the beginning of January. Или това може да съвпадне с началото на януари. Yeah, it depends. I guess it's a little different between countries. Но всичко зависи от климатичните условия. Yes, it's an organic product. Да, то е биологичен продукт. And it's also Do you know that in Bulgaria there is no registration for eco, or we have? To be honest, our information was, so we were asking at the EU level whether we could have an organic label from the EU. Има запитване за регистриране като биопродукт на централно европейско ниво. And what they told us is that the EU does not hand out organic labels to veterinary medicine products. И те са отговорили, че Европейската комисия не може да дава такива разрешителни на ветеринарни продукти. So In Germany, is there a registration for bio? there is no official registration, but it is used, for example, by Demeter beekeepers. I don't know if you know Demeter, but it's an organic bio label in Germany. Значи официално не е регистрирано, но се използва от производители на биомед. We do have an organic label from Land. Единствено официално е сертифицирано в Нова Зеландия като биопродукт. Which is also accepted by the green leaf of the European Union. I don't know if you know the green leaf. No. Yeah, maybe I can find it on my computer, but yeah, anyway. Но не е регистриран като биопродукт, но това не значи, че не може да се използва. We wanted to achieve a registration for an organic or bio label, but we were told that the EU does not give out organic labels for veterinary medicines. Okay. Значи работят по въпроса, но становището на Европейската комисия по регистрация на лекарствата е, че не могат да дадат такова разрешение на ветеринарен продукт. Окей? Доктор Генчев ще въпрос. Да, слушай. Каква степен влияе на здравото пило, което няма какари, уврежда ли го и него или не го уврежда? Is there any danger about the healthy brood? Of the brood? Yes, the healthy brood. Може ли да се отглеждат майки подходят? Дали може да се отглеждат майки? С такива третирани семейства могат ли да отглеждат майки? По време на третирането става. По време на третирането. Is there any problem for the healthy brood? Can we breeding queens with this MAQS? Okay. So about the brood, The healthy brood, is there any danger? yes, the open brood, of course, because Значи има опасност. Because if there is no brood cap, the open brood is unprotected against formic acid. Има така опасност при положение, че пилото не е затворено, тъй като няма тази капачка, която да намали концентрацията на продукта и директното действие върху пилото.
So some loss of the open brood must be expected. Значи, заради това нещо трябва да се очакват определени загуби при пило, което не е затворено. But this is not a long-term effect. This is the queen makes up for that after the treatment. Но това не е ефект с някакво дълготрайно действие, тъй като кралицата веднага компенсира загубите и запълва отново килийките. And if you control the same colonies, for example, you treat in autumn and you control the colonies the next spring, they are just as strong as the other colonies. If you treat in autumn with MAQS and you control the colonies in the next spring after winter, и ако направите изследване върху семейството през пролетта, you will notice that they are not weakened because of the brood loss in the previous during the treatment. Няма да има осезаемо намаляване на силата на самия кошер. Няма да има отслабване. Yeah. Аз искам да питам връзка с това, където се поставят плаките в първи корпус. Има ли значение дали отвора на втори корпус е отворен през тези 7 години третирани и необходимо ли е той да бъде затварен, за да принуди всички пчели да минават през първи корпус? Is it need to put the strips the first floor of the hive or to close the entrance in the second floor? On the upper brood chamber? Is it need to close the upper entrance or no? The upper entrance? Yes. No. If there is a second entrance in the upper brood chamber, you don't have to close it. Не е нужно да бъде затварян. Ако в горния корпус има пило, къде трябва да се поставя? Пак по-него и If in the second corpus there is a hive, not hive, a brood, Yes. where we have to put the strips? That's a very good question. On the label, it says you always put the strips between the two brood chambers. Значи по описание е препоръчително слагането върху първия корпус на кошера. But I know 2 scientists from Germany who have tested the Но product. тя познава двама учени от Германия, които са направили изследвания. And they are actually recommending to put the strips on top of the second brood chamber. Които препоръчват лентите да бъдат поставени върху върху втория корпус, върху рамките на втория корпус. Because the formic acid sinks down, it's heavier than air, and you do not lose any efficacy. Защото при изпарението на мравчината киселина, тя е по-тежка от въздуха и преминава през целия кошер и по този начин не се губи от ефикасността на продукта. And if you put them on top of the second brood chamber, they are a little further away from the brood nest. И ако се постави върху рамките на втория корпус, те са they are far from? A little further away from the brood center, from the brood nest. Okay. And so и тогава, значи, ако го поставите върху втория корпус, върху рамките на втория корпус, продукта е по-далече от пилото на първия корпус. And this makes the treatment a little bit easier for the brood, a little и това прави по-лесно самото приложение на продукта. Yeah, it protects the brood a little bit. So this is why these 2 scientists Значи няма никакъв проблем да се използва и върху втория корпус. Да. Отлично поднесена презентация, но имам 2 въпроса. Първият. Продуктът се произвежда в Канада. Производството отговаря ли на добрата производствена практика, като еквивалент на европейската, или с елементи на добра производствена практика? The production of this MAQS is in Canada, okay? Yes. Is there, I don't know, good practice? Good manufacturing practice for veterinary? Yes. Of course, we had to establish all of this in order to be able to sell it
here in the EU and to achieve registration, I have to say that in North America, both in Canada and in the US, MAQS is registered as a pesticide. Значи, тук е регистриран по този начин, като в Америка и в Канада е регистриран като пестицид. Whereas here in the EU it is authorized as a veterinary medicine. А тук в Европа е регистриран като ветеринарен продукт. And all the regulations for veterinary medicines are a lot stricter than for the pesticides. И тук, тъй като тук законодателството е малко по-строго, so in fact we had to set up a completely new quality system in Canada and also in специално за the... Европа е изградена напълно нова система за качеството, която позволява да бъде продавано тук в Европа. Спазени с изискването на добрата производствена практика, а не елементи от добрата производствена практика. Това вече малко ми е сложно да го преведа това. Прекалено специфичен въпрос и това няма да мога да го преведа. Is there some elements for the good manufacturing practice or is the whole manufacturing full? Малко е... Only in some certain Only in some certain parts of only some certain parts. Is this full GMP there or only GMP in certain parts? To be honest, I'm not sure about this. I'm really not sure. I'm sorry. I don't know. We'll check in. Yeah. I can. Зададох въпроса, защото той е важен за биологичното сертифициране на пчеларите. He asked this question because it's important for the registration of the bio. Oh, okay. Okay, so then it's definitely interesting for us to follow up on this, and I can let you know as soon as I have. В момента не може да отговоря на този въпрос, но ще се погрижи да разбере. Yeah. Okay. По-лесен. It's good to know. Хартията EcoFlex се използва с цел намаляване степента на изпарение на продукта. Да. След седмия ден остава ли в кошера тази хартия или се отстранява? Аз мога да отговоря и без тя. Значи хартията остава вътре в кошера, не е нужно да бъде премахвана. Пчелите сами започват да изхвърлят тази хартия. Не я употребяват като храна, а я изхвърлят. И имам данни, че при някои кошери бива покрита с прополис. Okay, I answered the question. Okay. Да. We say that the acid passing through the cap brooding. Yes. Do you know what is the percentage of the concentration after they are in the brood cells? No, in the wax. In the wax. It does not leave any residues in the wax because formic acid is not soluble in wax. Значи няма никакви количества, тъй като тя не е разтворима в восъка. Yeah. So it cannot be. It's not soluble. Да, преминава заради самата структурата на молекулата, но тя не се разтваря вътре в восъка. В някои страни това нещо е сертифицирано като пестицид. В Америка и в Канада. В такъв случай при нас не би трябвало да се употребява това, когато в кошера има стоков мед, т.е. мед, който трябва да го изваждаме, който значи ще трябва да се употребява винаги след 1 септември. Края на юли и август все още в кошерите има... Тя точно това обясни, че пчеларите в Германия процедират точно по този начин, не го използват през пролета, точно за да не се открива, за да няма проблеми с... Битовата температурата края на септември, октомври, когато меда вече е изваден от предки.
след началото септември няма ги тези градуси. Как да гледате най-подходящи. Това всеки си го тълкува, дайте да не Освен това, климатичните условия на Германия и на България, мисля, че са коренно различни, така че трябва да се прецизира. Разбира се, всичко може да се настрои спрямо страната, на която се продава. Други въпроси някой има?